Здравейте на всички, които харесвате моите измишльотини. От доста време бях обещала да направя клипче за моята система за поливане, която изграждам вече няколко години. Но сега вече е готова и върши идеална работа за времето на отсъствието ми от вкъщи. Първата година бях започнала да изграждам системата тук до мивката, защото беше най-лесно. Но в последствие реших, че не е необходимо всичко да бъде тук. Може да си пренеса управлението на друго място. И затова с ПВЦ тръба си закарах водата там, където ми е необходимо. Сега поливането има два центъра за управление. Единият компютър е тук с разпределителя. Има едно китайче, което е само за оранжериите. И втория център за управление е пък на съвсем различно място, за да не ми пречи. И това е втория център за управление, от който си управлявам поливането на саксиите основно и на част от градинките. Управлението започваме от компютърчето. Компютърчето, както виждате, е Гардена. Има 3 програми. P1, P2 и P3. Всяка програма може да се настроява самостоятелно, да работи самостоятелно, да започне да полива в определено време, колко време да полива и в кои дни от седмицата да полива. Значи, първата програма, която съм настроила P1, започва да полива в 2:40 през нощта, полива 20 минути и полива всеки ден от седмицата. Втората програма започва да полива в 3:10, също полива 20 минути и също полива всеки ден от седмицата. Третата програма по същия начин. Това в момента е така, но саксиите нямат нужда от толкова много поливане, затова обикновено втората и третата програма ги правят да поливат по 5 или по 10 минути и то не всеки ден. Може да се направи да поливат през ден, през 2, през 3. Следите си колко нужда имат цветята ви и така си настройвате програмите. Има си часовник, който е с... Вие се настройвате колко е часа. Важно е да следите батерията дали е пълна и всяка нощ в 3 часа примерно моето компютърче за цветята се включва. Проблема с компютърчето е, че има само един изход и аз няма как да свържа всички саксии само в един изход. Затова се наложи да взема допълнително разпределител, който също е Гардена и който има 6 изхода. Значи водата от компютърчето идва в разпределителя и тук се показва една цифричка на прозорчето, която в момента е 4. Т.е. тази вечер в 3 часа ще започне да се полива четвъртия изход. На P1 ще се полива четвъртия изход, който полива градинката около басейна. След нея в 3 и нещо ще се включи петия изход и след като свърши петия изход ще се включи шестия изход. Тази вечер ще се полеят 3 кръга, утре вечер другите 3 кръга. Тук след всеки кръг цифричката се сменя. Този разпределител, проблема е това, че трябва да има достатъчно напрежение, за да може да при падане на напрежението тогава се прехвърля на следващия кръг на поливане. Тоест между едната и другата програма вие трябва да имате поне 5 минути разстояние във времето, когато ги нагласите, за да може през тези 5 минути да се изпразни системата, да изтече водата, да падне налягането и да се прехвърли на следващия кръг за поливане. По този начин се поливат тук 6 кръга и на другия компютър
също 6 кръга. На някои от компютрите, на някои от кръговете, в зависимост от това какво ще се полива, съм сложила различни неща. Като на саксиите основно съм сложила капкообразователи с шлауфка, която влиза в саксията, и колче, съответното колче. Има вариант да бъде с такова пръскало, което пръска ниско по земята, и това е за места като тази малка градинка, която има цветя само в нея, но за да цъфтят и да растат, и те трябва да се поливат. Вариант са ето тези пръскала. Те поливат по-голям периметър, достигат до 3 метра дължина и полива на 180 градуса. Умишлено съм ги избрала такива. Има, разбира се, и други варианти. Има такива, които поливат на 360 градуса. Има такива, които поливат на 45 градуса, когато трябва на някакво ъгълче да се сложи. Примерно е това там във ъгъла полива на 45 градуса, защото няма нужда да полива ето това. Няма нужда да полива на 180 градуса. Вече вие си избирате какво точно ще ви се полива и с какво. Всичко е ефективно обаче, и за да се пести водата, има няколко неща, които с времето на изграждането ги установих. Значи капкообразователите са различни цветове, което означава, че те пускат различно количество вода. Дебита им е различен. Тези кафявите са за 8 литра на час. Тези кафявите съм ги сложила на тези големите саксии, които са с цитрусите. Тези лилавите са с 2 литра на час. Там такива слагам на по-малките саксии, защото ето тук, например, има съвсем различни по големина саксии и съответно съм сложила различни по цвят капкообразователи, а различният цвят, казахме, е и различен дебит. Тези най-дребните саксии съм ги сложила в по-голяма вана и съответно снощи са се поливали и вътре във ваничката има вода. Цветята изглеждат супер. Тук цветята също са поляти. Започнаха вече и да цъфтят, въпреки че доста късно ги насях. Ягодите, доматите, цветята, които са в градинката, цветята, които са в саксиите, всичко се полива и се изглежда добре. Ако ви харесва моята идея за автоматично поливане, може да я използвате. Ако имате въпроси, съм готова да отговарям. Напишете ми какво мислите и може също да давате по-добри идеи от моята. Отворена съм към предложения. Хубав ден ви желая и бъдете щастливи!